Добър ден! След близо 2 месеца изолация, кое е чувството да излезете от Пловдив? Много добре, особено в природата. Много добре се чувствам. Това ни липсваше. Спазват ли хората мерките за безопасност? Да, тук навсякъде, виждате, на разстояние стоят, няма никакъв проблем. Според вас мерките трябва ли да се отхлабят или да се затягат? Да се отхлабват леко по-леко, хората да спазват. Идеална дистанция. Всичко ще е наред и така навън, въздух, няма никакъв проблем. Как ще коментирате прекъсването на сутрешните така страховити брифинги? Одобрявате ли го? Не, не са били страховити. Страховити просто всеки както си го тълкува и както разбира нещата. За нас беше полезна информация и ние ги следяхме.